سبويلر از افنجر تي اسكش Ne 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 și tu bia. are mulat. Ne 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 ne. Tony Stark. Umira znam. E. Black. Capitan America. E, ti toi umira. Не, устарява. Танос е... умира няколко пъти. What? Той е унищожил камъните в началото, отиват, намират го, пребиват го. Пребиват го, шибат го, убиват го. И да. И после се опитват да въз... Няма да ти кажа нататък. Просто го убиват. Намират го и го убиват. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е монстра и добре дошли във втори епизод на The Witness. Играта с мега яките пъзълчета, които вие харесахте. И ми продължавай. И днес с този надрусан приятел ще се опитаме да я довършим или поне ще стигнем до някъде. А как си добре. Ме казва, че съм надрусан? Сега трябва да убираш сините точки. Да. О, това е яко. Нататъка става по-трудно. Ами предполагам. Оу. Чай сега. Не, лошо правиш, не, човек. Ох да, сериозно. Чакай, наистина лошо направих, ето така трябва. А, така, олеле. Ех, олеле, казва се, думаю, е най-трудното нещо на земята да го направи. Това май ще пусне жълто. Става все по-интересно, олеле. Има 100 изхода това нещо. А, вай. Не. Чакай, тихо, а, така, виж. Ооо, господ съм. Ехе, на най-лесното господ. Сай през черните трябва да минаваш. През черните. Черните точки. Окей, това ще бъде лесно. Ето така. Синьото трябва да взема. Да. Чакай, преди това жълтото обаче. What? Човек, защо не взе... Чакай. Не, направи така. Отиди. Ей, така ще направя. Точно. Са... Ще взема не, черното. Не. Ето така. Така... И сега какво ще направиш? Не трябваше. Добре, отивам с жълтото за черното. Тръгвам нагоре, завивам насам и... Виж колко е лесно. Удри! Добре, че монстра ти подскаже. Муаквай. Чакай, това ще го... Това си го спомням и ще те оставя да се мъчиш. Спомняш си го и ще ме оставиш да се мъча. Но аз съм твърде умен и ще го направя. Само гледай. Като те гледам, ще се запуши от всякъде. Опа. Умното дете. Така. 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 Ооо! Найс! Yes! Браво! Браво! Вярвам в теб, че можеш и следващото. Ето няма повече. А, има. Продължавай наобратно, а така, на тук. Не мога да скоча. На тук е. Ей, тук долу има някакви. Ослез. Ай, виж тука за тебе пъзъла. Този пак е с такива цветни... Добре, това трябва да бъде лесно, защото все пак е първо, но... Нататъка... И това не е лесно, чай сам. Не! А, така, готов си. Така. Правиш го сега. Опаля. И сега обираш горе. Оп, и готово. Това беше трудно като за първо. Не беше, просто не внимаваш. Това да ти кажа изглежда... ли как го направиш това? Лесничко. Не, почна грешно, нагоре. Със синото нагоре. А, сетих се, така, гледай сега как ще го направя. Така. Хоп, да, завиваме. Не, вземе не, това. Не трябваше да завиваш. Млъкни. Не трябваше да завиваш още, но добре, няма значение. Направих го! Удължи си пътя съвсем излишно, но каре. Тихо. Е, тук са... А, там. То с което започна с това е синьо. Да. Не знаех. Прибърза. Чакай. Не съм прибързал. Ето така. Да, извинявам се, обърках се аз. Е, това тук е твърде изи. Абе, защо това става все по-бледо? Мислиш ли, че си имам някаква представа? То сега изчезна. Трябва да направи... В момента е невидимо просто. Искаш ли ти кажа каква е стратегията? Даваш го надолу. Се, представи си, просто не го виждаш.
Иначе се движи наобратно. Съвет, тръгни надолу. Тръгни надолу със синьото. Ето така. Са, хоп, така. Айде готово. Ах, браво на детето. Мале, човек има още две такива. Еми двечки ще има и те са също невидими. Три наляво. Едно, две, три. Това го вземам. Ще мина от тук, след което така и готово. И браво. Почини отдолу. Ох да, така ще тръгна насам, ще стигна на това. А, така. Точно. След което идваме насам, представяме си го как идва до тук. Тук ще взема нагоре. Това. Още едно нагоре. Още едно взема нагоре. Взема и това. И сега да стига до финиш. И let's go! О-хо-хо, направихме го! Това беше доста гаден пъзел. Мале. Ето това си го отключил. А, това тук е... Изи! Ах, какво беше това са, не го помня. Не го направи и Васе... Как че не съм го направил, защо не искам? А, това ми е любимото, това ми е любимото човек. Тук искам сам да се сетиш, няма да ти подскажа нищо. О, сетих се! О! Не. А, видях го, видях го. Помниш ли като ти говорих за камъни? Да, ето го! Уху! Айде, ти си. Ама да знаеш, че нататъка няма да са ти нагласени. Ти сам трябва да си ги нагласиш. А, това ще боли. Така, това е доста голям камък. А, хоп, така, точно, хоп, точно. Браво. И готово. Абсолютно точно си го направи. Ето тук е яко. А, тези там ли трябва да гледам? Да. Усети. Добре, имаме нагласи две... Нагласи си ги сега, нагласи си ги. Аха, да си ги нагласи, окей. Да си ги нагласиш сам. Не, не, така... по-близко. По-близко. Чакай. Извинявам се, по-надалече иска да кажа. Ох, да ти не знаеш. Точно. Не бе да се събера точно, ето знам. Готово, събрах знам. Се. Така... Риска си го минало съм това. Хопара. Изи. Изи, защото монстъра ти казва. Ти не зна... Не, аз се досетих, те ми бяха нагласени перфектно. Да, защото ти бях казал преди това, че има камъни, не бой се. Сега, кои камъни трябва да гледам? Айде, оправяй се сам, умнико. Добре, ще се оправя сам. Едно, айде. Две, макс, едно. Гледай сега. Ето ти го направи. Едно... Две... Опа, чакай. Все нещо не те разбирам. Едно, две, макс, едно, let's go. You suck. No. Не, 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 стой, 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 стой. Същото, само че ето така. Ама ти да не са те изяли с нещо, като си бил малък. Толкова ли си сляп наистина? Чакай са. Васе. Какво ме изнервяш, че направо ще ти подскажа. Давай едно напред. Едно. Дигай нагоре. Още, още, още. На макс. Защо? Свивай. Върни, бе. Върни, върни, върни. Върни. Абе, ти си много слива. Върни, ти казах. Добре. Така. На... А, сега го стесни. Само с едно го стесни. Аааа. Да, го разшири, разшири. Разшири го на макс. На макс. На макс за се. Защо? Къде виждаш толкова голяма скала за бога? Не виждаш ли отдолу как преминават леко през лентата и се считат все едно е още... Едно. Смисъл, върни се. Не мога да ти го обясня без да го гледам, защото и аз не знам точно какво стана. Така, също знам де. Не, не, цъкни го пак. Седно ще го правиш. Виж това долу как прозира и на последното квадратче. Е, какво като? Най-отдолу. Но това му е отражението! Отражението, да, няма значение, че е отражение. О, боже! Махни назад, махни се от това, махни се. Може да си го сложиш и по този начин го правиш. Нагласи си го. Не бе, как правиш? Не мога, не мога. Трябва да си ги нагласиш. Мести ми камерата. А, да, знам защо тя мести, няма да ти кажа. Въртни на 180 градуса. А! Здравейте, палмички! Еха, ама добре, че им има да ти помогна, защото ще съкваш толкова тежко и грациозно, че направо. Така, голяма, малка, голяма, така, опала! Абе, нагласи си ги хубаво да виждаш точно как са, бе. Приближи се,
Приближи се. Наври си лицето в тях, а така. Огласи ги хубаво да са в квадратите. А, така, горе-долу ти е добре. Дигаш едно нагоре, едно надолу, едно нагоре и после мъж. Аз по същия начин го направих. Не, не го направи по същия начин. Ще по същия си начин го направих. Не, не го направи по същия начин. Ох! Знаеш какво, ще си полегна ето тук. Айде, лей тук като пушар. Ах, махам се. Хайде, скачам! Не, можеш, се не умирай. Искам да живееш. Защо да ме мъчиш? Абсолютно, защото си мислиш, че искам. Гадняр. Добре, стигнахме до тази прекрасна врата, която трябва да я отворим. Ето, сега е отключено, предишния път не беше. Най-елементарният начин, да, знам, че не беше. Готови сме. Много ми хареса колко нека дърното разчехме това. Оле-ле! Ето, изчезват. Кое изчезва? Като направиш следващото грешно и предишното ти изчезва. Окей, значи трябва да го запомня. Това го запомняш. Ето, това ще бъде изи. Каква му е целта, защо не ми дава? Изи малко по-късно, само да те измъчиме малко. Дали може да ти измъчим? Добре, какво трябва да направя тук за бога? Обърни се назад. Мини го това сега. Трябва да мина това. А монстър е, ти си великолепен, чудесно. И сега се обърни и го изкопирай по същия начин. Това е невъзможно. Това е целта. И аз няма да ти помогна, защото не го заслужаваш. Ти си лош с мен. Как може такива неща да ми причиняваш? Сега ще видиш как ще го направя. Те се мъчиш сам. Аз не помагам на лоши хора. Е, може да ти помогна, за да стане по-интересно да не... Не ми помагай, сега ще видиш колко съм умен. Стой сега. Това няма нищо общо с мозъка. Аз да ти подскажа и ти виждаш да си направиш. Добре, направи го. Виждам, че цъкваш, ама карай. Няма значение това. Виж сега това колко е елементарно. Така, опа. Една се обърка нуба. Ички Васил е нуба в чата. Обикаляме и готово. И сега го копираш. Добре. На момента. Искаш ли ти подскажа? Ама направи ги направо всичките. Няма нужда да се връщаш на тия. Направи го до край. Не. Сега до край го направи. Айде бе. Напред. Надолу. Посияме нагоре. Много си изгледа. А така. Точно. Право. Надолу. Оп. И така. Браво. Ей, Васето, умно било бе. Имате си умен и любим ютубър. Тук трябва да си избера откъде да тръгна, нали? Трябва да го нап... Да, избираш си. Ще аз ще кажа едно нещо. Не от тука. Как ще вземеш това горе бе, знат тебе, дето е? Ей, сега ще видиш, а не. Васе, ти си нещо майско корягал. Не от това, от най... Добре, да ти кажа откъде почнеш. Отдолу. Не. Отгоре. Не. Отляво. А, така. Нацели го най-накрая. Абсолютно всичко грешно цели преди това. Си бил много добре, бе. Така, това е толкова изи. Да, бе, мост. Добре, че ме има. Така, това не е трудно за опиране. Долу, нагоре... Как беше? И го забрави. Между другото, виж, обърни се. Не прави глупости, отиди и разгледай това, че е обърнато на обратно. Той. Обърнато е. Така, това е обърнато на... Така. Надолу. Долу, нагоре, хоп. Нагоре. И... Така. Горе, нагоре, слушай ме като ти говоря, нагоре, надолу. Това е обърнато, така ли? Да, абе, по-добърнато сега. Това е най-лесното нещо на света! На какво ви прилича това? Напишете в коментарите. Какво е това? Ето това е един лазер, Васе. И той ще ти трябва по-нататък. За сега ще ме убие ли? Няма да те убие, ще ти убие достоинството. Защото нататък става невъзможно и аз едвам ги минавам. Колко ще нарасне той?
Охо, ще се дига още доста. Видя на къде сочи. Сочи към тази там планина. А, така. Айде, сега не се занимай с тия глупости. Отивай на къде те вей вятъра. Точно напред. Ходи, ходи, ходи. Айде още напред. Айде още напред. Ходи. Ходи. Ходиш още. Продължаваш. Не спираш, ходиш. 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 Надясно. Надясно. Ходиш. Наляво. Ходиш. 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 Какво този? Ходиш, ходиш. Не спирай тука, не спирай. Това тука е невъзможно да се направи. Бабо! Защо ти е толкова голям муса? Защото е лещица. Не знам. Тука не дей, не се занимай с тези, още много е рано, много сме тъпи за да го направим още. Аз не съм ги направил даже. Продължавай напред. Продължавай напред, продължавай напред. О, замък прекрасен! Ще те завладея! Влезни в замъка, това ми е любимото, човек. Това е най-якото. Това ми правише истинско удоволствие да го минавам. И кое си избираш първо, да правиш лабиринта? Или обърни се от другата страна, мини по стълбичките. Не знам дали трябва да скачиш по стълбите. Ето тук. Какво тук? Напред бе, напред бе, напред бе, ето това. Тук трябва да ходиш. Първо да го направиш и после да ходиш. О, това ще бъде яко. Всъщност не го правиш ти. Скаш това, правиш го по този начин. Сега трябва да разгледаш това и да мини тя. Каша. Чакай сега. И къде трябва да стигна? Трябва да събереш черните точки просто в случая. Пеша. И ми пеша ти как искаш. Добре, започва се от тук. Слушай ме като говоря. Нали съм го правил и го помня. Надявам се да не го объркаш. Така, тук съм за го просто а така. Браво. Ето тук се отворило нещо. Отвори се, тук що се отвори. Е, виж ги кафе, виж го кафе красавец. Кой? Е, от двамата. Не, този с очилата е по-готин, виж го. Да бе, малко на... подмладял Бойко с коса. Така, тук какво трябва да заградим белите? Трябва, да, нали помниш черните да ги отделиш от белите. Окей. Okay. Пак ли трябва да ти диктувам какво да правиш или... Не, стой. Искам да огледам, аз от къде започвам? От кой ъгъл започвам? Виж къде ти е стрелката, има нещо, което стрелкава в ъгълче. Аха, от тук започвам. Ето, винаги почваш от тук, на всичките. Трябва да отделя белите от черните. Трябва да отделиш белите от черните. О, това е щупено обаче, стой да видя. А! Чакай! Усетих се къде ми е грешката! Последен път! Дай ми шанс! Последен път и после слушаш монстъра. Добре! Yes. Чакай, не! Това не се бори, стой да видя къде е грешката. Трябва да отделиш всичките бели. Виж, няма черта между белите от ляво и черните от ясно. Окей. Така. Светна ми какво трябва да направя. Гледайте сега. Светна у нищо, по-скоро ти изгасна. Светна ми тихо. Оп. Гледате ли, омага, запуши си изхода, ти изсъхнал живот. Стой. Човек, не дей, моля те спри. Просто ме остави аз да го направя. Така, слушаме господин монстъра. Тръгваме насам. Така, и тук. Така. Сега. Браво, напред. Така. Спри. Върни се на тука. На тук. Не на тука, не към петното. Насам. Да. Така. Иди до края. После. До следващия завой на дясно. Поглеждаш? Не, спри бе, много бързаш. Спрях. Не цъкна... Добре, продължи още две напред. Насам. Не на това напред. Натам. Към вратата. Към вратата и накрая зави просто към нея. И така ги отделиш. Отвори се! Добре бе. Монстъра. Какво грешно аз съм правил, я да видя. Нищо грешно не съм направил и преди ги отделих. Ти си най-съхналия мозък на земята. Млъкни! Какъв е този? Това го поисках за бабичка, бе. Да, това е като теб. Баба Яга. Аз съм хубав. Какви са сега тия тука? Ето това е най-сложно. Човек трябваше половин час да го мъдра, за да се усетя
Това ти е буквално насока на как да минеш с квадратчетата. Знаеш, ако не мога да ти го обясня, защото аз не знам какво е. Това го научках. И не се шегувам. Ох, ама ти ми го каза толкова криво, че нямам думи. Напред. Върни се. Така, до сега. До края. Чакай сега как беше. Благодаря ти. Да, напред. Колко? До счупените дървета. Хопана. Ами, сега, къде си? Чакай, обърни се да гледам към счупените дървета. Те са важни. Какво? Къде? Погледни напред. Гледам. Ходи напред. Колко? Две. И? Зави към дърветата. Ходи. И? Настъпи го това. А сега се върни по пътя, по който си дошъл и не стъпвай на други. И какво да направя? Виж как се усети. Върни се просто по пътя, аз ще кажа къде да минеш. Върни се, върни се, върни се. Опа, ето тук става, върни, спри. Тук. А, мини по... Не, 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 стой, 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 да не те застрелям някъде. Стой, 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 стой. Мини по дървото. Какво? По дървото на земята. Къде изчезна, бе? Ето до това съсед... А, това, между леко, една идейка, едно блокче в ляво. Така. А, така, са мини по това дърво, без да настъпваш друго. А, стъпи го са това, настъпи го. А, така... Са зави към... Не, върни се към това дървото, да го свържиш. Счупените падналите дървета, свържи към го. Към това? Да, свържи го сега, просто да се свържи, седно с минало там. И? Да, точно така. И сега връщаш се по пътят, който... Така... Стигай напред, стигай до края просто и после отивай към финиш. До там да стигна. До там. Така... И сега към финиш. Това няма никаква логика! Има логика! Виж, просто там са паднали нещата и трябва да заоблиш, за да ги свържиш от друг път просто. Виж, бе! Човек, тази форма е ето тук! Ама аз тази форма е тук! Гадно дебело просто е! Леле, Василе! Ти го обясняваш по много различен начин. И така е, особен съм. Точно това ти говоря, и повече явно не ти го обяснявам като бял човек и не ме разбираш. Така, тук имаме нещо подобно. Това е абсолютно подобно. Да ти го казвам ли, да не ти ли го казвам? Това беше лесно, много по-лесно. Добре. Тук значи трябва... Байде, бей, Васинци. Да. Слез долу, върни се, обърни се надясно. О, надясно. Тук има нещо. Тук има нещо интересничко, може да се отвориш вратата за после. Просто да имаш, са, не да я минаваш. Еха. Няма нужда да минаваш още. Това е много трудно, не съм го минал още. Готи на горички иначе. Оба. Добре, продължай с лабиринта. Така. Така. Така, така, така. Отиди на старт. Чакай да огледам само какво става тук. Ще се мъчиш ли сам да го правиш или пак бай монстъра да те изкери? Стой са, бе. Ще се мъча. Ма ти дори не гледаш към това, бе. Ти ще го научкаш ли? Това ли ми казваш? Това ли трябва да гледам? Не бе, трябва да гледаш да не кажа кое. Чай сега да видя. Добре, нека пробваме. Идвам насам. Така. Така. Ето така. И... Си и... О-о-о-о-о! Направи да, го! Направи едно сам, не мога да повярвам. Говорят съм с теб. Ей! Подмазвач. Виж, аз да се подмазвам на теб. Ти лут ли си? Стой, да видим какво имаме тук. Това е началото, просто излизаш. О, приключихме! Не, къл, горе, горе, горе. Стълбички и има още едно. Ми е. И ще става доста по-лошо нататък. Чакай, бе, това ли беше последното? На къде? О, сетих се, сетих се. Не, не, тук няма нищо. Качи се нагоре, нагоре по кулата. Това не ми харесва. Нагоре по кулата, любимата ми част, пристига и няма да ти кажа нищо. Сам ще си го минаваш. Знаеш ли какво е това? Свръзка между абсолютно всичките неща, които си направил долу. Трябва да ги свържиш в едно. Как? Наляво го отиваш към черната точка. Чакай, ето така да я взема нея. Даваш нагоре, после отиваш за тази другата. Така... Минаваш под бялото. Не, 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 стой, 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 стой. От обратната страна трябва да ги обърнеш. Как от обратната? Така, върни. Това ще ти обясня. Върни надолу. А, така, стой. Продължи. Наляво продължи. Нагоре дай едно.
Дай на страни едно. Не на това страни, обърка. Ще ни казвам просоките, наляво дай. Дай са едно надолу. Дай са едно, а така. Сам две на камбелите. А така, браво на момчето. Дай сега още едно напред. Надолу, две. Така, две надолу, ето така да направим тази форма. Точно. Да направим тази форма и това не, тук. Не, върни, направим... върни, обърка го, обърка го. Не обърка, съм го! Обърка го! Слушай, бе, ти го кажа, ще застрелям. Две, върни. Тук трябваше да са четири. Върни, бе, тук. След това с четирите, дай надолу едно. Защо? Така. После, дай надясно. Докато не стигнеш, дай още надясно. Абе, спри бе. Ох, не дей така да правиш, много лошо, невъзпитано момче. Дай едно надолу. Дай едно надясно. Дай едно надолу. Дай три на... Сад едно надолу. Сад две надясно. Едно надолу и финиширай. Това ако проработи, не знам. What? Помня го още. Човек! Това е толкова гаден пъзел. Знай сега какво има от другата страна. Лазер! Това, не говоря за лазера. Не слизай още. Погледни от терасата от другата страна. Терасата. Оу, не. Тук ще трябва да правиш лабиринти, Васе. И после по същия начин да ги свържа. Да. Оу, не. О, да. Абсолютно да. Така, от кой започваме? Ето този предполагам лабиринт. Нет. Това е финалния. Тук е финала. Отиди от другата страна, като едно добро момче. Па те, след защо стълбите, не се скача в тази игра? Ето и затова си отключил тук хода, за да можеш да заобикаляш по-бързо. Получаш. Добре, влизам в този лабиринт и трябва да мина през всички врътички. Поправи се само в началото. Много смутно. Така, добре, ще го мина този изи лабиринт, сигурен съм. Ето така. А не, после трябва да опишеш пътя, по който си минал. Ей, шит. Стой наобратно. Аз мога да ти го кажа, ако искаш. Стой сега. Тръгвам наляво. После давам напред, стигам до второто. Така, окей, това трябва да бъде изи. Тръгвам наляво, стигам до второто. Още нагоре, още нагоре. Чакай така. Да. Хоп, ето така. О, да! Монстър майстер, опен майстер. Сега влизаме тук, вратата е там. Я да тръгнем на макс. А, това е изи. Даже много. А. Защо? И къде го из... Защо го профуча това, бе, ти? Е, защото аз така профучах. Ето тук. What? Защо? Чакай малко, тук имаш особеност някаква и... Тук не помня защо не ставаше по този начин. Това беше нещо гнило. Я да видим ето от тук, например. Аз в момента не... Нещо не се срещам по трашен напрат. Такава се. Дай му наляво. Надясно да извинявай. Нагоре. Надолу. Аз от тук не съм минал. Нищо. Дай му така. Аз така го направих. Дай му нагоре сега. Не дай да... А така. Не. Ако го направиш, ще убия. Само нагоре. А, така. Добре, явно не е по начин, който си минал. Не знам аз. Уоу, окей, това е шантаво. Аз по този начин го минавах, но не помня да... В смисъл, не знам защо, аз това... Никаква идея да си нямам, човек. Тя съм ги минал по съвсем голяма вързия май. Ето виж, те са супер лесни. И... Именно и не разбирам защо, аз ги помня горе-долу как бяха, но... Това е до научкване според мен и аз ще направя сега един готин символ. Е, много готин беше този символ, направо ме разчувства. Прави и аз ще ти казвам дали е правилно, за да не става толкова тъпо да ти казвам всичко. Не.
Не. Не. Не. Не. Да. Браво на теб. Кой е добро момче? Шатла Хикс. Не. Да. Тук да се хлъзнем, плъгълчето. Да. Да. Защо това нещо работи? Защото монстър го казва. Това е счупено! Аз няма шанс да запомня целият този път и после да го направя горе. Аз го помня. Добре. Нека минем и стигнем до края. Няколко часа го минахме с един приятел и така и не разбрах как се става. Не. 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 Не, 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 не. Абсолютно и категорично не. Да. Не. Да. Айде. Ей, здраве животно. Цел изверг си вече. Не. Не. Да. Ама и аз това го направих! Не си го направил, бърка го, тръгна отгоре. По абсолютно правилен начин го направи, въпросът е, че мина отгоре, а не от... Сега се качи горе и си направи лабиринтозавъра. Никакъв шанс, лабиринтозавъра. Добре, моля ти се, лазер гаден, застреляй ме. Добре, Васе. Кажи, кога монстър чу да ти помогне, тръгваш надолу. До там няма да ти кажа повече нищо за сега, докато не поискаш моята отчаяно нужна помощ. Ехе, браво бе! Ти го правиш, бе? Той ще го направи. Браво, съвсем правилно го правиш. Не. Да, право, извинявай, праси. Не, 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 обърка го, обърка го. А, така. И сега вече на тука никакъв спомен нямам. Напред. Надолу. Така, това го прихлъзгахме. Да, сещаш. Да, сеща се. Продължавай. Така. Браво. Браво. И това тук, що дето направихме. Надясно. Надолу. Едно надолу. Ляво. Наляво. Така. Долу едно. Надолу едно. Не, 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 не. Бъркаш цялото, ще убия после. Едно надолу. А, така. Ето така и тука. Да. Оу, yes! Добре, направих го почти сам. Браво на ти. Ама гледката е невероятна. Айде, виж сега този лазер ще изстреля, мисля. Или трябва да го отключиш. А той се изстрелял вече. Да, той седи от 2 часа така. Дори не ви. Добре, приключваме до тука. Хора, надявам се този клип да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да пръснете един лайк, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Хаштаг монстър е умен в коментарите. Няма такова нещо. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!